Здравейте, уважаеми! Сега ще ви покажа една стая в хотел 4 звезди. Хотелът е в Стокхолм, близо до летището. Влизаме в стаята. Осветлението в коридора е леко приглушено. Първо вляво имаме едно гардеробче. За качалчица. Тук има сейф, хладилник с мини-бар и отия с дъска за гладене, да си изгладя ризата. Ако имам време и ми се занимава да си гладя ризата. И тук е моето любимо място, банята. Банята е изключително модерна. Тук имаме един стъклен панел в ъгъла, който позволява дневна светлина да идва от стаята в банята. Има голямо огледало. Сапун за ръце, балсам за ръце. Ето пише, ако искате да си вземете, явно и други като нас идват и искат да си вземат сапунче за ръце на промоция от Швеция. Изключително модерна баня, модерен душ. Сега има хубав нов линеен сифон. Само тук в ъгъла са оставили едно прозорче. Предполагам, защото няма друг сифон в банята, за да може водата да се оттича в линейния сифон. Поставили са шампуан, душ гел, балсам. Общо взето всичко изглежда много красиво и модерно. Имаме голям телевизор. Хубавото е, че има YouTube. Може да се гледа всичко. Много изящно и красиво пано с глухарчета. Бюро. Ето тук са оставили бутилчица червено винце, който консумира. Гледката е, виждат се другите хотели. Една модерна футуристична кула на летището. Ето го леглото. Между другото, много удобно леглото. Снощи го пробвах. Възглавницата е изключително удобна. Завивката е изключително мека и леглото е меко. Като от рекламата Scandinavian Sleeping and Living.
зеленичко. Много хубава комбинация на цветове се е получила. Ето го стъкленото ъгълче. С влизането на светлина в банята. Красива и модерна стая. Лукс 4,5 звезди. Ето това се казва шведско качество. Спиш и сънуваш приятни сънища. Лека нощ от мен.